Чакай ме за малко. Всеки град и във всеки квартал има по една известна личност, да. Аз съм една от тези личности. Ходя по молове наляво и надясно, ходя на сцени, различни места и молове. Чакай ме за малко. Снимам TikTok с приятелки и лайки, Instagram и YouTube и даже различни други социални мрежи.